Да. Някъде в този разказ имаше един много интересен пасаж, в който автора реално погледнато хвали и защитава образованието като такова и обяснява колко е необходимо. Даже съм си преписал дословно един цитат, значи срамно е при такава висока цена на културата да забравяш кой е огня. Много е добро. И аз не забелязах изведнъж, внезапно се казвам, а как може да не разпознаваш огня? Това е само толкова ценно да си културата, да ти... И това си го учил, на всичко горе, това си го учил в училище. Трябва да го знаеш. Една дума, той казва толкова, толкова рязко за едно, че човешкият живот всъщност няма стойност, ако не четеш огня. Да, след това е казано буквално, нали? Ти си учил всичко това и трябва да си длъжен да го знаеш, защото като го знаеш, няма да те съседне беда. Много. След това е този разказ за Омир, който мене много ме изуми. Омир, който пише за две бъчви, които били пред дома на Юпитер. Има такъв анекдот, само че разбира се не е Омир. И кръчмарка била съдбата и на всеки си плова, както и хруме. Аз не го бях чувала този. Това не е като двата питуса, те преди ми го отворила Пандора. Всъщност предвичава. Това дори не е от Хезиод. Ако има толкова беше в същия. Не, не в Хезиод, но съществува. Там има разни басни, аз не митографи споменава да се спомня. Така че имало два питуса. Нещата да бия с лините и ми се струва, че тия две бъчви доста точно съответстват на въпросната питуса. Така, след това дава пример за мълчаливи и умерени хора, което е много полезно и пример са Птолемей и Катон. Цитират имей на Платон, като цитат е следния. Човекът казва каквото желае, отбелязва каквото се случи, а после сам себе си ще получи. Всъщност има и други места, където цитират имей, от което ми се разбира, че не е бил познат на автора. Разбира се, бесен е в латински кръг, като лошо автоматично стигне. Дали не беше цитирано преводач. Между другото, името на Катон беше споменато и в Тристатен Зода. Нямахме възможност да го съдим. Да, благодаря за това, но за кой Катон? Аз не знам. Значи просто се споменава като име на мъдрец, защото много често там писателите на различните автори, на различните версии на историята, споменават някакви мъдрости, като знаменател Соломон. Нали Соломон е казал, той може въобще да не го е казал, но те просто се позовават на него за по-авторитет. И има една подобна случка, в която обаче вместо Соломон се споменава Катон. Нали, което е малко странно, така изненадващо, като не казал е какво си не го прави, при което трябва да добре, намете ли какво е казал какво. Ако ще и най-големия авторитет какво е казал, аз пак ще си направя каквото съм си наумил. И това е така любопитно в толкова ранен текст на 12 век, да видиш това именно. Интересно. Да. Всъщност, какво толкова, да знаем, че Ловидия е толкова добре познат, какво пък има за един Катон? Явно и много... Когато не, може да имаме 13-ти ден, значи тук вече да се помисли течение. Когато започва да обяснява колко са ужасни жените, всъщност и колко са развратни, това е също само по себе си една изключително благодатна тема. И отново, освен че е много пространно разгледан, са приложени и най-различни примери, от които честичко се споменава Ювенал, което е нормално. Това обаче е новина, тъй като Ювенал въобще не е толкова често споменава по романи. Аз не съм сигурен да извърш някъде друго да съм срещал с това въпрос. Но е споменато на повече от едно място, като да. Не е просто като име, ами ето Ювенал управлявал Хиберина, че не живява с един мъж и казвал, че жените не могат да живеят, нали, да се задоволят с един мъж. След това казва, че
ако че златната книга на Теофраст, която е заглубена, не е достигнала до нас, трябва да стане наръчник за всеки един мъж, трябва едва ли не да се учи на Исус. И нали, ако бях слушал Теофраст, никога нямаше разсъжение. Аз не знаех обаче за такова нещо, което прочетачи и от това. Макар че веднъж ми се случи да разглеждам всички заглавия на съжението на Теофраст, които майче бяха се любяла ерец. Които действително, дори само да ги прочетеш, са много голямо търпение. Но там златък не пишеш на себе. Дали тук се спомнаваше и за златните стихове на Питагор? Или вече не пишеш? Да, имаше и Питагор. И те също са къси. Всичко е записано при тебе, късната античност. Така че изнаш ето Теофраст нещо интересно, важно, много писано. Била книга за омъжения мъченик. Всъщност тя му се разказва анекдоти за омъжени. Тук мисля, че това се разпространява на дълго на мъжете, на които жени са им изневерили. Да. И по много очарован начин се връща в своето време, като казва, пък то, нали, айде, на времето такива неща са се случвали. Ами сега, каквито са настойчиво обажорите, ми то и една Пенелопа и Лукреция, дори ще да се подадат. Но няма вече Пенелопа и Лукреция. Знаеш, някакъв престрелец, не е, просто роди сълзи за това, кога ми се падне. Да, те му казва, че те пък обажорите толкова напористи, че дори една Пенелопа не било. След това разказва, веднага след това изречение разказва Поливи историята за Лукреция, също доста дълго. Отново статуто Ювенал, който съветва приятели си костуми би трябвало да бъде, въпреки че е преведено като костум, не знам, че е по-добре да се хвърли, отколкото да се жени. Сега тук пак имаш интересно, споменава Алкивиат на тема външна и вътрешна красота, казва, ами те за Алкивиат нали говорили, че е красавец, ако го бяха видели отвътре, това ли ще е да говорят такива неща? Да, интересно е основно какво, обаче май не се разбира от къде. Не. Защо за Алкивиат? Така. И следват огромно количество съвети, които са страхотни, които са как, ако имаш отношение с жена, как да оцелееш, грубо казано, и които са толкова сладка част. Аз наистина съм чувала мъже да си говоря по подобен начин. Вие се бъдат от това мъжа, защото е показа действително много добро познаване на тези неща. Да, но това са едни колко си бяха по-късно, нещата са бяха по-сурено. Значи, ако случайно тръгнеш да изневеряваш, няма значение колко очевидно са те хванали. Ти ще отричаш до край. Има и тези неща на тази камера. Не, няма такова нещо. Ако тези неща са и нещо. На кълъп да те хванат, отричаш. Не, имаш ли все пак за жена си как да се грижиш нещо? Това ще бъде. Еми, а хемото вие си имате. Да, така, това бяха, те бяха много дълги, съжаление, нали, в тях нямаше цитати и препратки към древността, затова не съм ги чела особено внимателно, но с удоволствие ти си ги прочела два. Значи аз трябва да отбележа, че Кретиен в книжеството толкова хубаво, смисъл с толкова дълбоко разбиране, описва образа на любимата, както влюбеният и я вижда, че това съвсем спокойно ще може да се сложи сега. Нали, съвсем няма никаква разлика, нали, избери се която искаш, там да си влюбен в нея. Все едно, че ти го казваш. Да, и това също може да ги казваш. И романа за Роста повече или по-малко си един много адекватен и нормален наръчник, който изобщо не подценява силата на чувството. Да, и всъщност не преходен, нали, отвориш му, че ти си се едно, че ти чуя. И има за всеки му по нещо, смисъл, ако си много лично настроение, може да си отвориш на страница или коя си, да четеш само
трепетни чувства, ако си в по-практично отстрани, може да отгърнеш към съветите, нали, като това е тази част с монолога на разумността, е след това има монолог на тази старата, която от своя страна дава абсолютно, нали, огледално съвети към жените, подобни. Как да вървиш мъжете на малкия си пръст, какво да правиш, като ти се хареса още някой, как да ни кажеш, да ти подаряват подаръци. Тя беше опитна и малко злобна, затова много безпощадна към нашите. Всички хора са разказвали от 13 век, това просто не разбирам. Така, но след като разумността е отхвърляне, след като приятелят си е казал своя монолог, Амур заедно с своите барони, които са всъщност всякакви там, нали, благоразположения и така нататък, които вече бяха споменати, те ще превземат крепостта, която е изградена около тази роза, като Амур, когато свиква армията си, казва: "Ех, едно време ти буми изчезна и бях толкова тъжен, че едва не щупих колчана си от тях. И като и го види, сега, ако бях от тук, щях да съм от такава голяма полза." Защото те се готвят за голяма сериозна битка, която трябва. Така, и тук вече автора, нали, говори за себе си, пророкува от името чрез устата на Амур, че, нали, той ще завърши книгата. Сега, тук към свитата на Амур, която е изцяло от положителни качества, се присъединяват и притворство и въздържаност. Като всъщност, на фона на всички останали прекрасни качества, те двамата ли са тези, които придвижват действието напред. А са стратезите. Това са стратезите, които в крайна сметка отвоюват победата за всички останали качества. И двамата са необходими, трябва да си притворен, но също трябва да не избързваш, а трябва да въздържаш. Така, те предрешени успяват да убият зъл-език и затова залагат старата. Като когато залагат старата, вече започва нейният монолог. Тоест притворството не е лоша черта. Но притворството е начин да спечелиш битката. Това е. Да, това е, нали, хитрост, способно да се престуваш. Трябва да си стратег, за да успееш да изиграеш. Не, това даже не е стратегия, а не притворството всъщност е. Да не те познаят какво ще направиш в следващия момент. Това е просто да си. Аз мисля, че става въпрос по-скоро за околника, не за самата дама, защото в крайна сметка не я пази. Не, дамата въобще няма нищо в случая. Въпросът е, че се напредва към дамата с притворство. Да, това е трябва да си прикрит, да кажа да почна да правиш. В случай той не трябва да преструва. Сега си дам. Много важно качество и въздържаността, че овладяват самопреда. Сега следва монолог на тази много огорчена вече възрастна жена, която в младостта си е била много бурна и много си е поживяла. И всъщност тя от своя страна дава съвети към жените. Всъщност, така че не е много ясно защо дава съвети. Но въпрос е, основната идея е, че мъжете са измамници, че номер е който лоша децата, че всъщност ето, например, Дидона. Цинично звучи, но какво пък? Правилно казах, че една да очаква. Не, и веднага дава един абсолютно неоспорим пример. Ето, Дидона, тя си даде царството, отдаде се себе си и какво направи? Не, тръгна си. Ето, случая с Дидона. Тя така ли поступи по най-добрия начин и загуби. Няма да трябва да се прави. Следващ пример, Демофонт и Филида.
Парис и Енона, която се оказа, че била любимата. О, да, това е трагична поредица, да, да, да. Нали, това, това е при лошото жене. Да, ясна и Медея. И всякакви такива примери, които ясно показват, че ти ако не се държиш лошо, ще бъдеш...